Здравейте всички, аз съм Yogo19 и играя в един правят сервер, който е на Лоли или Льоли, както там се казва. Хубав е сервера, няма лак. Забавно е да се оцелява тук, само че още има много малко хора. Надявам се да влезете. Можете да се кандидатирате за него в групата от профила на админа. Той е StopBG. Мисля, че така беше, не съм много сигурен. И така. Сега е нощ. Може да поизтрепем малко мобове. Това е скромната ми къщурка, която още няма прозорци. И това е, но там има едно село. А, ето го. И админа. И да потърсим мобове. Мобове, мобове, ама няма. Ето едно зомби. Довиждане ви бокс и YouTube. Това беше от мен. Чао. Нека и админа да каже чао. О, имам факли. Е, добре, явно не казва чао, така че довиждане от мен само.